първата центровка на какво направя? Скай как е си? Изкаква лангърка. Ами малко съм го мръднал, я пробай. Какво е пробвам? Еми нали лупингите? На същото място? Да. Добре. Айде. Какво ти стане, ма? Малко салашка заради увисват кордите, зато и така направи, нали? Чакай, ама защо става? Не знам, защото не тегли навънка, може би трябва да увеличим Следващата обръщам. скоростта. Да, 1 минута си карал, имаш минута и половина. Обръщам. Добре. Малко влиза вътре ли, какво прави? Не го знам. Отпуска ли ти кордите или не, защото са клати? То се вижда, че отпускат, обаче не отпуска толкова. Добре. Искаш сега квадрат? Квадратния, да. Е, сега. Ма качи го по-горе. Чакай, малко. Браво. Нищо бе, спокойно, той е с друга команда. Искаш сега пак квадрата или осморка? Ами, Искаш осморка само. добре. Ще пробвам? Да. Два пъти. Така. Доста добре. Пробай един квадрат и толкова ще е. Сега. Добре, и това ще е. Браво. Имаш възможност за още един квадрат, ако искаш. Сега. Добре бе. Крайното излизане беше най-добре. Имаш 10-12 секунди, ако искаш не дей.